Току-що бяхме в Сикстинската капела. Има най-различни артефакти, изложени зад витрините. Здравейте, приятели! Аз съм Зори и съм в Рим. Днес е втория ден, в който сме планирали да се разходим в Ватикана. Това зад мен са портите на Ватикана. Днес празнуваме и рождения ден на Борис. Неговата мечта е да посети най-малката държава в света. И днес ще му се сбъдне! Бори! Останете с нас! Габи, дай ръка! Не! Как не? Виж, ще те отнесат хората, дай ръка! Какво си ходиш така с ръцете в джоба? Габи, тука, насам! Тука, насам сме! Влезнахме в Ватикана, на централния площад сме, посрещани фонтан и прекрасна гледка, която е архитектурен шедьовър. Посреща ни базиликата Свети Петър, която е проектирана от Микеланджело и в нея, според католическата традиция, е погребан Свети Петър, един от апостолите на Исус Христос, който е и първия папа. Това е едно от основните свещени места на християнството. По величествената фасада са разположени статуите на Исус Христос, Йоан Кръстител и 11-те апостола, без тази на Свети Петър. Вътре се намират изключително ценни произведения на изкуството. Една от най-впечатляващите части на базиликата е нейният купол. Дизайнът му е дело на Микеланджело. Ако посещавате базиликата, не пропускайте да се изкачите и до купола. Всички хора, които виждате зад мен, чакат на опашка, за да влезнат в Сикстинската капела. Ако искате да я посетите, трябва да си запазите час, поне 2 седмици преди да дойдете. Отправяме се към изхода, защото към 1:30 трябва да бъдем в музея на Ватикана. Имаме резервиран час
Много искам да посетиме Сикстинската капела, но посещението вътре не е така просто. Има много хора, които чакат, има резервации. Велизар сега отиде да пита на гишето за информация как стои въпросът, защото ние имаме едни пропуски, с които може да влизаме навсякъде свободно. Малко по-късно ще ви дам повече информация за тези пропуски, откъде си ги взехме и колко струват. Много съм щастлива, оказа се, че ще посетиме Сикстинската капела. Направо не мога да си издържа емоциите. Толкова се радвам. С тези карти, които имаме, ще посетим музея на Ватикана и резервацията включва посещение на Сикстинската капела и то без да чакаме тези огромни опашки. Опашката за входа в музея е огромна и дори не помръдва. Хората стоят на едно място и чакат. А ние минаваме отстрани, защото имаме тези пропуски, за които ви споменах. Става много бързо. Аз не знам, трябва да имаш огромно желание, за да седиш и да чакаш толкова дълго време на опашка. Просто не е човешко. Опашката е огромна. Пропуските, които си взехме, са Omnia 72 плюс Roma Pass. Картата включва вход за най-големите забележителности, повечето музеи и градския транспорт. А най-голямото предимство е, че осигурява приоритетен достъп и се пропускат огромните опашки. Цената за 72 часа е 129 евро, а за дете над 6 години е 59 евро. Другата подробност е, че за повечето забележителности се изисква резервация, която за музея на Ватикана и Колизеума в натоварените месеци е добре да се направи поне 2 седмици предварително. Много ме впечатли тази рисунка на Ватикана от птичи поглед. Много е детайлна. Ако решите да посетите музея във Ватикана, пригответе си поне няколко свободни часа. Колекциите от картини, скулптури и предмети от древността са толкова големи, че може да ви се завие свят. Разбира се, не е възможно да бъде видяно всичко, затова повечето посетители обръщат внимание на определени части от музея, които се определят като най-ценните, като картините на Микеланджело, Рафаело и други майстори. Таваните, стените и подовете също са изрисувани и декорирани богато. Най-желаната от мен забележителност беше Сикстинската капела заради фреските си, дело на известни ренесансови художници. Таванът е изрисуван от Микеланджело през 16 век и се смята за връх в неговото творчество. Името произлиза от папа Сикст, който поръчал построяването й. След смъртта на всеки папа, кардиналите се събират в Параклиса, за да изберат наследник. Фреските изобразяват различни важни сцени от християнството, като централно на тавана е разположено сътворението на човека от Бог. Задната стена е украсена с сцени от момента, в който Бог съди човека. Микеланджело работи 4 години по тавана, което влошило значително здравето му, заради това, че е работил легнал и е вдишал голямо количество боя. Първоначално Микеланджело е рисувал голи телата, но след смъртта му фигурите са били облечени. Предполага се, че има много скрити символи на тавана на капелата. Току-що бяхме в Сикстинската капела. Това е върхът на изобразителното изкуство. Точно в центъра е изобразена картината на сътворението от Микеланджело. Имаше толкова много посетители. Доколкото съм чела, лично папата е дал разрешението си
Микеланджело сам да избере библейските сцени, които са изобразени на капелата. Той е нарисувал около 300 човешки фигури. Седнахме в двора на Ватикана. Тук се намират отправните точки към различните зали и места за посещения. Какво? Това е известният римски фонтан с шишарка. Това е най-голямата фигура или статуя на шишарка в света. Още от древни времена шишарката е била символ. Можете да я откриете на много места в египетските пирамиди, както и тук. Тя не случайно е поставена точно в центърът на Ватикана. Много източници твърдят, че шишарката символизира епифизната жлеза, която се намира в мозъкът и има форма, която прилича на шишарката. Тя отговаря за някои ендокринни функции в нашия организъм. От древността епифизата е била считана за третото око на човек и връзката му с духовността. Това е много важен символ, който се среща в различни култури. Епифизата се намира точно в геометричния център на мозъка, също както и шишарката е поставена в центъра на Ватикана. Смята се, че в съвременния човек епифизата е изпаднала в латентно състояние, но статуята във Ватикана, която е най-голямата статуя на шишарка в света, ни напомня за значението й. В центъра пък на самия площад с шишарката се намира друга интересна съвременна скулптура, наречена сфера в сферата, и се тълкува като възникването на нов свят от стария. Самият автор вижда възникването на новия свят като комбинация между хуманистични и технологични форми. Това е земното кълбо, което е разкъсано, а отвътре се виждат зъбни колела. Скулптурата от 1990 година е замислена като метафора на пристигането на новото хилядолетие и погледнато отпред има форма на рептилско око. Виждам и на други места шишарката като изображение и като фигура. Например в купа с плодове, което за мен е символ, че епифизната жлеза със своите функции е била също толкова важна за хората, както и храната. Символите на противопоставянето между доброто и злото, древната змия и божественото начало са били неизменен спътник на хората от древността до днес и се радвам, че Ватикана ни напомня за тях. Зад мен е един от входовете към Сикстинската капела, но ние вече я видяхме, а и сме толкова изморени и гладни, че се насочваме към някоя вкусна пицария.